са отворени за всеки горд отговорени. Привикнал на повечко труд, ще го направим на луд. Привилегията да работи с нас ще му излезе скъпо, хайде на баса. Не дай Боже да е поет, ще стане разноглед. Гарантирам, за има няма и месец. Друга бира ще промотира без да брои до 10, без да медитира, рефлектира, синхронизира, бойкотира и аргументира. Съседни сили ще апелира да го оставят на мира. Преоткрите себе си в екипа ни, владеем средства изпитани. Нашият правен отдел, що награди е взел. Колектив сме, значи просто няма как да не пречупим и най-здравия гръбнак. Всичко се движи по план, с поздрав Ян Бибиян. Гарантирам, за има няма и месец. Друга бира ще промотира без да ми брои до 10, без да ме понтира, имитира, иронизира, бойкотира и апострофира. Съседни сили ще апелира да го оставят на мира. Гарантирам, за има няма и месец. Друга бира ще промотира без да ми брои до 10, без да ме понтира, имитира, иронизира, бойкотира и апострофира. Съседни сили ще апелира да го оставя